Вероятно няма да ми повярвате, но имахме зимна приказка през март. Избрахме хотел Самоков заради големия басейн, но има още какво да се желая от базата му. Веднага се насочихме към пистите и бяхме доволни, че все още има сняг по тях. Хапнахме на заведение на пистата, за да се потопим в зимната обстановка и краката ни да стъпват по сняг. Разходихме се и дойде време за вечеря в Happy Duck. На другия ден, след като закусихме, заедно с роднини се насочихме отново към пистите. Нашия тати бе излязъл в 7 часа и вече караше ски с приятел някъде в планината. На Доника и неех инструктор, с помощта на който започна бързо да напредва, а аз се радвах, че ще усетя поне малко тръпката да си на ски, за разлика от мен. Аз се включих в това да й нося ските и да се пазя от начинаещите скиори около мен. Имахме късмет, че улучихме хубаво време и въобще не ми беше студено на пистата. А както знаете, аз съм топлолюбива и не обичам много студа. След часове наред на пистата дойде време и за релакс в спа центъра на хотела. И докато моето място бе джакузито, те двамата с баща си се състезаваха за дължини в басейна. Аз пих вино, правех им снимки и даже се престраших да се потопя в басейна на 1,40 м дълбочина. Те много ми се смяха. Вечерта се срещнахме с роднините в механа при Соте в Самоков по препоръка на доста хора и имаше защо. Всичко беше много вкусно, заложихме на самоковските картофи. А вечерта я завършихме в бара на хотел Рила на Боровец, откъдето се откриваше прекрасна гледка. Последния ден решихме да се качим на връх Ястребец, който ми върна спомени от минали времена. Последния път, когато посетих този връх, бях с инвалидна количка, а сега се радвах на това, че ходя, че виждам цялата тази красота на Рила планина пред мен и че съм с любимите ми хора.